Идеята да променим местоживеенето си радикално не в друг град или държава, а на друга планета привлича все повече ентусиасти. Близо 78 000 души вече са кандидатствали за еднопосочен билет до Марс. Четирима ще са късметлиите, които през 2022 година, след дълъг подбор, ще станат първите заселници на червената планета. Сред кандидатите е и репортерът на Нова Николай Василковски. След десетина години Нова може би ще е единствената телевизия със специален кореспондент на Марс. Ако наистина някога това нещо се осъществи, ще е сбъдната мечта. А фенове на червената планета у нас, оказва се, има много. Най-запалените от тях членуват в българското марсианско общество, чието основател е Михаил. Искаме да популяризираме идеята за мисия с хора до Марс и заселването на хора там. Ако решим да сменим собствената планета с нова, добре е да знаем какъв климат ни очаква на Марс. Там е два пъти по-тъмно, отколкото тук, и през цялото време ще се чувстваме така, сякаш носим слънчеви очила. Тази планета може да се развие добре като курортна дестинация. Хора, които имат проблеми с ставите или проблеми с сърцето и изпитват затруднения тук на Земята, там на Марс ще се чувстват много по-добре. Въздухът не става за дишане. Затова всички хора ще трябва да живеят в специални хабитати. Готвен ли си, знаеш ли какво те очаква там? Това е най-интересното, че не знам какво да очаквам. Ако знаех какво да очаквам, нямаше да тръгна. Кандидатстването става лесно. Организатор е холандската фундация Марс 1. Трябва да попълним на формуляр и да изпратим видеоклип, в който да обясним защо искаме да бъдем част от това пътуване. Трябва да платим и такса. За България тя е в размер на 14 долара. И всичко това най-късно до 31 август. Възможно ли обаче това да се окаже една голяма пирамида? Да, няма как да знаем на 100% това какво ще се окаже, но за мен в случая е важното това да вярваме, че можем по някакъв начин да осъществим мечтите си. А ако докато гледате този репортаж, не можете да изтриете ироничната усмивка от лицето си, от българското марсианско общество имат какво да ви кажат. Хората трябва да са достатъчно луди, за да вярват, че могат да променят нещо, и това са хората, които променят света. Тези, които сидят отстрани и само проявяват ирония, те не променят света. За новините на Нова, Яна Николова.